Днешната ни среща ще си поговорим за щастието. Ще ти дам формула, моята формула в 6 стъпки за щастлив живот. И също така ще ти покажа много красиви гледки от мястото, където се намирам, а то е много интересно, защото вярвам, че когато гледаме красота, ние привличаме красота в живота си. Така че прекрасно и слънчево същество. Настанявай се удобно, защото днешната ни среща отново ще бъде 3П. Ще бъде много приятно в моята компания, така че отиди сега да си направиш твоето кафенце, любимо или чайче, за да направиш това преживяване още по-прекрасно. Ще бъде също така много полезно и много практично, всичко за което ще си поговорим сега. И така, много важна е темата, за която ще си говорим днес и защо съм тук, за да ти говоря за щастие ли? Ами защото аз наистина се чувствам като един от много щастливите хора на тази планета Земя. Защото това е тема, която изследвам от много дълги години, тема, която обожавам, която съм имплантирала в живота си и да, аз прекрасно съзнавам, че за всеки отделен човек щастието е коренно различен бленд от компоненти. И това, което винаги съм насърчавала теб и всеки един човек в нашето прекрасно, положително, красиво семейство, е всеки човек не да следва мен, а да открива, да търси, да изследва своя уникален път, така щото да може да изживее своята лична легенда. Но тези 6 стъпки, за които ще си поговорим сега, са фундамента и без някой от тях живота в щастие не би бил така чак толкова пълноценен и качествен. Така че наистина постарал съм се да извадя есенцията, която за всеки един човек е абсолютно така есенциален, основополагащ фундамент. И така, първото и много важно нещо, което предвещава, което постила онази постеля, върху която след това, минавайки, след като сме си послали, разбира се, минавайки след това по тази постеля, ние наистина да чувстваме пълноценния, радостен и щастлив живот, който имаме. И така, първото нещо, това е фокус към положителното. Сега, първо много държа да отбележа, че аз знам в каква среда живеем. Аз знам как си израснал, аз знам как си отгледан. И със сигурност, колкото и да са били така грижовни към теб твоите родители, а не при всеки човек е така, те най-вероятно са те научили по-скоро да насочваш фокуса си към отрицателното, към негативното, към отровното, към тъмното, към страшното, към неприятното. Това е нещо, с което ние повечето от нас са откърмени. Аз съм убедена, че има едни няколко процента хора, които са имали щастието да не са откърмени с това. Но вярвам, но съм уверена, че по-голямата част от хората, и то повече, много повече от 90% от хората, ние сме закърмени с негативизма, с тъмнината, с фокуса към не много приятни, положителни и симпатични неща. Така съм израснала и аз. Знам каква е средата, знам какви са вярванията, особено във времето, когато аз съм била дете, защото това е било така доста назад във времето, доста назад в миналия век. И тогава, когато аз съм пораствала и до ден днешен, фокуса на обществото ни е насочен към не много положителните неща. Искам да се огледаш наоколо. Всички новини, всички медии, всички така информационни канали, всички дори приятни и положителни канали, много често предават някаква информация през фундамента на негативното. Истински стресиращата новина е голямата новина, тази, която ще направи голям бум, тази, която ще се разпространява мълниеносно и по светкавично бърз начин. Истински нещото, което ще накара човека да кликне на някаква статия или да гледа някакво видео или въобще да пожелае да приеме някаква информация. Това се случва предимно в повече от 90% през негативната новина, през негативната информация и през негативния фокус. Но това, че така сме израснали и това, че дори и в момента е така, не означава,
че ние нямаме правото да се разграничим от целият този отровен информационен поток и да започнем да упражняваме себе си в фокус към положителното. Това правя аз от години, в които осъзнах, че нищо добро не ми носи това да насочвам вниманието си, да се упражнявам в негативизъм, в хейт, в не много приятни неща, въобще да ги държа в фокуса си през цялото време. Обаче, и още нещо много важно искам да ти кажа. Това не ме прави апатична към процесите в света. Това не ме прави аполитична. Това не ме прави неглижираща всичко, което се случва около нас. Аз отлично следя всички процеси и то от един по-голям, от един по-птичи поглед. Отлично знам какво се случва в света, но също така знам, че ако искаме да променим нещо в света и то в положителна посока, колкото повече хора с фокус към положителното ставаме, толкова повече положителното ще започне да излиза на преден план. Как можем да очакваме да живеем в положителен свят, след като ние самите като общество насочваме фокуса си предимно към негативното, стресиращото, шок, ужас и така нататък, драма, мъка и така нататък. Това е нещо, за което аз съм работила със себе си и за което аз работя и с теб. Във всичките тези наши видеа в YouTube канала ми, в семинарите, които правим, поинтересувай се кога е следващата дата, защото не можеш да влезеш по всяко време, но нашите семинари толкова много ни тренират, правят точно тази тренировка и дълбоките осъзнавания за фокус към положителните неща в живота. Също така всички статии, които пиша, всички послания, които подавам към всеки един и в Instagram страничката ни, и в прекрасната ни Facebook страничка, и в YouTube канала ни, и в личния ми сайт milenagoleva.com, защото вярвам, че колкото повече ние разпространяваме, говорим, обучаваме се, да се фокусираме, да наблюдаваме хубавите неща в живота, толкова повече живота ще ни поднася още повече хубави неща, които да наблюдаваме, за които да си говорим и които да разпространяваме нататък. И това е един от основните принципи на науката за вибрациите, за която толкова много си говорим с теб. Когато излъчваш от теб нискочестотни вибрации, когато фокуса на вниманието ти не е фокус към положителното, а към отрицателното. Твоята фокус точка и твоята точка, която започва да привлича, е точката, която ще ти донесе още и още от същото. Или казано с други думи, още и още от нещата, които не харесваш. И много хора се чудят защо в живота ги сполетяват толкова много неприятни неща. Като че ли като една върволица, като че ли едно след друго тези неща идват и ги сполетяват. И това е именно точно поради тази причина. Умението. Да, негативни неща има и те се случват на всеки един човек. Аз също ходя по тази планета, аз също се движа по едни и същи улици, живея на едни и същи места, където и всеки един друг човек. Но там, където аз имам правото да избера, да насоча вниманието си, ето това е нещото, което ме отличава от повечето хора. И ето това е нещото, което наистина аз чувствам себе си като един щастлив човек. Каквато и да е ситуацията, в която се намираш, винаги има нещо положително в нея. Винаги има някаква светлинка. Винаги има някоя светъл лъч, за който можеш да се захванеш и малко по малко да се измъкнеш нагоре към малко по-високо честотната вибрация. В момента, в който влезеш и промениш фокуса си, твоята точка на привличане от едно нискочестотно място към едно по-високочестотно място, автоматично твоите вибрации, твоите послания, които ще изпращаш към Вселената, ще направят така, че тя да ти връща още и още неща със знак приятност, със знак положителност, със знак приятни, хубави неща, които да дойдат в живота ти. Това е нещо, което наистина си струва да тренираш. Да тренираш твоя фокус на внимание. И тук не става въпрос за това, че в 100% от деня ние трябва да бъдем непременно положителни, непременно усмихнати. Да,
В деня на всеки човек се случват и не много приятни неща. И това е самия факт. Но тук това, което е много важното. Каква част от деня ти предимно ти си насочен и избирателно търсиш приятните положителни неща, защото това е нещо вече, което зависи от теб. Ако приемем, че събитията от външния свят не зависят от нас, нали така? Когато вървиш по улицата, когато си на работното си място, когато се движиш по пътя, ти не можеш да управляваш и да контролираш всеки един процес. Не е и твоя работа да го управляваш и контролираш. Не е твоя работа също така да управляваш и контролираш хората, техните действия, тяхното възпитание и тяхното поведение. Но това, което ти имаш възможност да избереш, е къде да насочиш твоя фокус на внимание. Давам ти веднага един бърз пример. Например, намираш се на опашката в магазина. Има доста голяма опашка, ти много бързаш, това те кара да бъдеш напрегнат, т.е. ти си малко повече в нискочестотната вибрационна честота. И виждаш как момичето, което е на касата, не само, че не се справя малко по-бързо с нещата, така че твой ред да дойде по-бързо, ами непрекъснато отива да търси, да кажем, някакви кодове на някаква стока и това още повече я забавя. И това тебе те кара още повече да се напрягаш. Какво е това, което можеш да направиш в този момент? Просто можеш да смениш твоята фокус точка. Може да си кажеш, например, това, че това момиче може би днес сутринта, когато е станало от сън, може би някой негов близък му е съобщил не много добри новини. Ти пък може да си кажеш колко е хубаво, че в твоя ден нещата са повече прекрасни, отколкото негативни. Или можеш да разгледаш това момиче, да видиш измъченото й лице и да си кажеш, да, но тя може би в момента минава през някаква лична трудност. Може би има проблеми със своя партньор в живота, може би нещо се е случило в дома й, или може би някой е казал, че днес работата й не е окей. Какво мога да направя аз за това момиче в момента? Мога, например, да изпратя малко положителна енергия. Мога, например, да си я представя как тя се чувства добре, да си я представя усмихната, да си представя, че онова, от което има нужда, тя го има и го получава в живота си. Да си представя как тя хваща за ръка нейния партньор и как те живеят в разбирателство, или как тя, ако са й казали, да кажем, че има проблем с нейната работа, тя има по-хубава работа. Нея я канят на по-добро място, където тя ще развива много повече себе си и ще може да бъде много по-полезна. Ето по този начин, насочвайки фокуса, променяйки фокуса, с който гледаш на абсолютно една и съща ситуация, ситуацията не се променя, тя продължава да бъде същата, но в момента, в който ти промениш твоя фокус към тази ситуация, тогава ще видиш как ситуацията много бързо ще започне да се разплита, защото ти ще промениш твоята честота на вибрация. Знаеш ли това? Много често съм го практикувала, когато пътувам. Аз съм човек, който дълги години пътувах по много хиляди километри на всеки месец. И много неща на пътя ми се наместваха все повече и все повече. И, например, когато видя някой, който кара твърде бавно и задръства движението, знаеш ли, това е една много интересна случка в моя живот, когато ме изписваха от родилния дом и когато съпруга ни дойде да ни прибере с дъщеря ни, аз бях на задната седалка, тя беше в едно малко кошче и буквално непрекъснато му казвах: карай малко по-бавно, карай малко по-бавно. Имах чувство, че всяка дупка, през която минаваме, се отразява на малкото новородено същество и просто имах нужда ние да караме много бавно. И тогава осъзнах, защото разбира се, че ни свиркаха хора по пътя, но тогава осъзнах как човек много лесно може да промени фокуса на начина, по който приема нещата. И от тогава си казах така: никога повече няма да нервнича и да се сърдя на някой, който кара много бавно, защото винаги ще си представям от тук нататък как в тази кола, в този автомобил има едно невръстно новородено бебе и някоя майка и татко се тревожат за всяка дупка, по която ще минат и просто имат нужда да го преведат по възможно най-нежния начин през целия този път. Ето за тази промяна на фокуса говоря. За това,
което се намира в твоите ръце. Ти как ще промениш твоето отношение и гледна точка към същата ситуация. Ситуацията не можеш да я промениш. Тя остава каквато е, тя е непроменяема. Но това, което имаш правото на избор, е да промениш твоето отношение, да смениш твоя фокус към същата тази ситуация, в която си изпаднал. И онова, което мога да ти кажа, прекрасно и слънчево същество. В момента, в който промениш твоя фокус и го насочиш към нещо положително в тази, макар и не много приятна ситуация, ще видиш как ситуацията като с вълшебство ще започне да се променя. Пробвай ги тези неща, открий вълшебника в себе си. Много пъти сме си говорили за това, че хората сме вълшебници, които сме забравили силата си и които просто са отдали силата си на някакви външни обстоятелства да ги ръководят, да ги размятат наляво-надясно като една малка лодка насред огромният океан. Да, обаче ние имаме платна и имаме възможност тези платна така да ги насочваме, че те да ни водят в посоката, в която ние искаме. И една такава малка практика ще ти помогне да промениш цялата ситуация. Изобщо не ми вярвай, експериментирай и наблюдавай как цялата ситуация ще направи така, че да се промени. И така, продължавам към втората част, към втората много важна част от тази формула за щастлив живот, която искам да ти дам. И тя се нарича учене, себеразширяване, себеразвитие. Да, това е много по-голям фундамент, отколкото можеш да си представиш. Наблюдавам толкова много хора, които на пръв поглед имат всичко в живота си, но не са щастливи. Те са нещастни на най-скъпите места, в най-красивите дрехи, в най-луксозните автомобили, защото щастието не е свързано с това какво имаш, а какво е вътрешното ти чувство за удовлетвореност. Няма как в живота си човек да бъде удовлетворен и щастлив, ако той не учи и не се съберазвива и съберазширява. Знаеш ли, когато аз бях ученичка, това бяха едни съвсем други времена, някъде наистина миналия век, в които така ни учеха, че ние вярвахме, че в момента, в който завършим висшето си образование и повече оттам нататък не се налага да учим. Като че ли се възпитавахме с идеята, че училището е някаква мъка, която там трябва да я избутаме, да я приключим и в момента, в който свършим евентуално училище и университет, оттам нататък шапка на тояга и започваме да живеем живота си. Да, обаче това не е точно така. Ако човек не се стреми да се разширява през ученето на непрекъснато нови неща, той е невъзможно да бъде вътрешно удовлетворен и респективно щастлив и радостен. Знаеш, че в моята практика буквално стотици хиляди хора са били в моите класове, в моите семинари, в моите практики и това е нещо, което наблюдавам безкрайно много. Колкото повече човек постига в живота си, говорим в чисто такъв план, който обществото ни казва, че е правилният. Какво ни казва обществото и какво ни казват социалните мрежи? Постигни това да имаш изобилие, постигни това да живееш в скъпи, скъпарски неща и това е предостатъчно, за да бъдеш щастлив. И да се стремиш към хубави неща, към изобилие, към хубав живот, това е едно от най-хубавите и естествени неща на света. Но това не бива да е достатъчно. Защото много често хората в момента, в който достигнат до някакъв много висок стандарт или стандарт по-висок от техния, тази празнота, която има вътре в тях, като че ли зейва с още по-голяма сила. И то е защото липсва този втори ключов компонент от моята формула за щастие. Ученето и себеразширяването. Ние не сме на тази планета, за да стоим на едно и също място. Ние не сме тук, за да лежим на дивана от сутрин до вечер, да ходим на работа и то с не много желание и след това да не правим нищо. Нашата същност
Висшето ни аз, преди да се въплати в това време-пространство, то е искало това себеразширяване, чрез непрекъснато научаване на нови неща. Знаеш ли, аз съм човек, който има 3 висши образования. И въпреки всичко, аз не спирам да уча. Мога да ти кажа, че съм взимала назаем огромни суми, само и само за да мога да отида и да уча при най-добрите мастери, при най-добрите учители в съответната област. И повярвай ми, всичко, което съм учила до момента в живота си, всяко едно нещо, което съм учила, защото аз имам интереси в много различни направления, както вече знаеш, ти ме познаваш доста добре. Всяко нещо, което съм учила, то наистина в някакъв определен етап от живота ми е било жизнено необходимо и безценно важно. Аз съм човек и това е едно от нещата, с които много, много се чувствам удовлетворена от себе си, защото аз съм човек, който не спира да има вкус към знанието, вкус към научаването на нови неща, вкус към това да чувствам това вътрешно себеразширяване. И това е нещо, което наистина не случайно съм го сложила на второ място. Разбира се, аз не ги степенувам като важно, защото това е много относително за всеки отделен период от нашия живот, но тази втора точка, учене, себеразвитие, себеразширяване, е абсолютен фундамент. По-мъничко. Не е нужно всеки ден от сутрин до вечер ти да учиш някакви неща, защото това пък това в повече много често те прегара в един момент и когато прегориш, ти след това няма желание дълго време да правиш нищо. Формулата, моята и тази, с която аз помагам и затова моите методи са точно такива, е по-мъничко всеки ден. Затова моите авторски програми, там видеята, с които се срещаме всеки ден, те не са по 2-3 часа. Те са по 15-30 минутки, нали, всяка програма е различна. Затова моите семинари са веднъж седмично, по 1 час вечерно време, за да може да имаме знание и след това практики и упражняване. Това е изключително важно. Не само да трупаме знания, а да имаме възможността да ги практикуваме, да ги упражняваме. Това е много, много ключово за именно това да бъдем щастливи. Невъзможно е човек да бъде щастлив и да живее в радост, ако той не прави някакви стъпки за това да се себеразширява, да повишава своята лична честота на вибрацията и науката за вибрациите, за която с теб толкова много обожаваш да си говорим, е именно този фундамент, който ти дава това чувство на удовлетворение. Животът на тук и сега, живота в това време-пространство е именно една от много важните и ключови неща, които сме възнамерявали да направим, е именно да през опитността, през знанията, през практиките, които правим, през експериментирането, през тези дълбоки осъзнавания, да разширяваме душичка и светогледа си и начина, по който възприемаме света и нещата. Окей, добре. Отиваме към третата много ключова и важна част от моята формула за щастие в 6 стъпки. А именно гъвкави стави и гъвкаво тяло. Сега, източните хора казват нещо много важно. Покажи ми колко е гъвкав гръбначният ти стълб, за да ти кажа на колко години си. Аз бих добавила не само колко е гъвкав, защото за мен здравето, психическото здраве минава в много голяма степен през тонуса и здравето на физическото тяло. Те са абсолютно неразривно свързани. Знаеш, че аз преподавам йога и медитация абсолютно интензивно, много повече от 20 години имам изключителен опит с стотици хора, стотици хиляди хора, които са били и продължават да бъдат в моите класове, защото аз продължавам да развивам тази посока чрез онлайн йога студиото ни. Фантастичен проект, за който наистина много се радвам, че го имаме на разположение. Но комбинацията от въобще всеки човек е важно да открие неговия начин да поддържа кондицията на физическото си тяло.
Физическото тяло е много тясно свързано с емоционалното тяло и с психиката. Стремежа тялото ни да се грижим относително добре за него, отново казвам, малко нещо всеки ден или 2 пъти седмично в някакъв такъв ритъм, който е удачен за твоя начин на живот. Но това е много важно. Аз съм открила йога за себе си. Ти може би ще откриеш нещо друго, което ти помага да поддържаш гъвкаво гръбначният ти стълб, ставите ти, но в същото време мускулатурата силна и стабилна. Аз, когато търсих нещо, с което да практикувам, за мен не беше просто важно то да е нещо, което да се грижи за тялото ми. За мен беше много важно това да е нещо, което аз да мога да практикувам до дълбока старост. Да мога да го практикувам и когато съм на 50, и когато съм на 60, и когато съм на 70, и на 80, и на 90, и на 100. И йога е нещо, което абсолютно покрива и отговаря на моите нужди. От една страна, защото тя е много разнообразна. Тя, тъй като йогата, която аз преподавам, тя е вързана с циклите на Луната, на Слънцето, с планетите и всичко това, което се случва. И всеки път, всеки ден, планетите и Луната, те са на различно място, те изпращат различна енергия към нас, те ни поставят в различна така вибрационна среда, в която ние съществуваме. И йога практиките ни именно за това са изключително разнообразни, изключително интересни. Всеки път медитацията е различна и всъщност мен това ме удовлетворява, защото моят натюрел не е всеки ден да правя едни и същи неща. Това не би било моето. Това е нещо, към което аз много бързо бих загубила интерес. И йога се грижи за тонуса на моята мускулатура, за гъвкавостта на моя гръбнак и на моите стави, за това сърцето ми да бъде хем да бъде тренирано, хем да бъде в щадящи практики. Йогата е изключително щадяща за ставите. Тя лекува, ако има някакви неразположения в тялото, масажира вътрешни органи. Въобще мога да говоря до утре какви са ефектите от йога, начина по който тя балансира енергията в тялото през балансирането на енергията в чакрите. Абсолютно неизброими са ефектите. Това обаче, което аз винаги казвам, много важно е ти да откриеш твоя начин да се грижиш за твоето физическо тяло. Да намериш практика, която да ти дава наслада, да ти дава удоволствие и нежна грижа, както се казва, до дълбока старост, дай Боже, за всеки един човек. И това е нещо, което аз планирам. И за това е нещо, което съм търсила такава практика. Аз съм правила много неща, съм практикувала много неща, съм изследвала много неща, защото аз разбирам от тяло, разбирам от енергия, разбирам от анатомия, разбирам от физиология. Всички тези неща съм ги учила много пъти и в йога формат, и в чисто спортен формат. И йогата е нещото, което удовлетворява напълно моите нужди. Така че гъвкави стави, това е изключително важен компонент от формулата за живот в щастие и радост. Ако никога не си пробвал йога, ще сложа линкче към нашото онлайн йога студио. Там има 6 фантастични безплатни йога и медитации практики. Пробвай ги, опитай ги. Може да ги правиш вкъщи, в удобно за тебе време. Това те освобождава напълно от нуждата да пътуваш до някъде, да търсиш място да паркираш. Може да ги правиш по всяко време, дори когато си на почивка, дори когато е много късно вечер или много рано сутрин, винаги когато имаш малко време само за теб. Но физическата грижа е всъщност грижа за психиката, грижа за емоциите, грижа за енергийното тяло, а това е фундаментално. Така че наистина това без този елемент няма как да имаме живот в изобилие, радост и щастие. Четвъртото нещо, за което искам да си поговорим днес, четвъртата съставка от моята формула, това е живата храна. Да, сега ще кажеш, можеш ли това да не е точно сега в тази формула? Храната, прекрасно и слънчево същество. Тя е пряко пропорционално свързана с тонуса, с настроението, с начина по който се чувстваме, с здравето не само на физическото тяло, но и на духа и на ума. Храната.
И сега много хора ще си кажат, да, ама аз нямам възможност да се храня добре. Не, абсолютно не мога да приема такова твърдение. Живеем на място, където имаме изобилие от фантастични сезонни плодове и зеленчуци. Хубавата храна. Когато човек се храни с качествена храна, когато човек консумира свежи продукти, той няма нужда да изяде огромно количество храна. Когато хапнеш малко, това вече не е скъпо. От друга страна, когато ядем мъртва храна, пакетирана храна, консервирана храна, тогава ние имаме нужда да изядем много, защото тази храна не задоволява нашите емоционални и енергийни нужди. Разбира се, както и физическите. Това е една празна храна. Това е една храна, която има много калории, но всъщност тя е празна отвътре. Тя не ни дава тази плътност на енергийното и на нутриентите, от които тялото ни има нужда. Когато едем такава празна храна, такава джанкфуд храна, ние изяждаме големи количества и ядем неосъзнато. Когато обаче човек се храни с повече, тук пак не говорим за някаква крайност. И аз обожавам да ям всякаква храна. Аз съм от хората, които ям всякаква храна. Но това е в някакви определени моменти или периоди, в които си казвам, сега е време, в което ще си хапвам всичко, от което имам нужда. След което обаче ще си направя леко разтоварващ режим. Също така знаеш, че аз съм човека, с който си говориш непрекъснато за фазите на Луната, за влиянията, които имат планетите върху нас, и ти казвам кога е добре да направиш 24 часа разтоварване, кога е добре да направиш 3 дни, под каква форма и така нататък. Така че това също е много важно нещо за нещата, с които си говорим с теб. Не става въпрос да ядеш само и единствено кълнове и плодове и зеленчуци. Всички останали неща хапвай. Въпросът е пропорцията, в която ги консумираш. Дали хапваш предимно от едното или се стремиш да има баланс в твоето хранене. Разбира се, че има едни моменти, в които няма как да си набавиш прясна, свежа храна. Например, аз когато пътувам някъде далече от родината ми, когато пътуваш и си по летища и си в самолета, също има начин да си хапваш свежа и хубава храна, но не винаги това е възможно и тогава това е окей. Не е нужно да бъде драма, не е нужно това да те кара да се чувства зле, но свежата храна, избора на добра храна, избора на храна, която да има истински нутриенти, която да храни и тялото, и клетката, и духа ти, това е нещо, за което наистина си заслужава да се замислиш, защото без този елемент също живота в щастие не би бил пълноценен и пълнокръвен, така както аз искам да бъде за теб. Живата храна. От тук нататък се замисли дали това, което ще хапна в днешния ден, сега на обяд, на закуска или на вечеря, въпреки това, че не винаги имам време, дали ще се умея да избера най-свежото възможно от това, което мога да си позволя в днешния ден, в този конкретен момент и спрямо обстоятелствата, в които се намирам. Това е предостатъчно. И ако всеки път го правиш и правиш най-доброто спрямо обстоятелствата, в които се намираш, то всичко е наред. То наистина правиш най-доброто за теб. Отивам натам. Отиваме на петата съставка от моята формула за щастие. И това е живот в благодарност. Енергията на благодарността, без умението да благославяме, без умението да се радваме, да забелязваме и да ценим нещата, които имаме, невъзможно е човек да бъде щастлив. Много хора има, които имат много повече, отколкото всеки друг би си мечтал. Много хора, които имат много повече от нещата, които са искали някога в живота си. Но те не ги осъзнават, защото не умеят да ги забелязват, не умеят да ги благославят и да бъдат благодарни за тях. Умението да бъдеш благодарен за това, което вече имаш, е умение, което също се тренира. Аз също съм тренирала това умение в себе си. Признавам си, че когато бях момиче,
Сега пак съм момиче, но в един друг етап на момичеството си. Когато бях момиче, аз не умеех да бъда благодарна. Но когато започнах да се занимавам с науката за вибрациите, не случайно съм създала и такава практика. Чудото на благодарността в действие се нарича тя. Защото да казваш благодаря, това не винаги е благодарност в действие. Може да кажеш благодаря и тук с ръчицето ти да не изпита абсолютно нищо. Благодарността в действие е истинската дълбока практика, дълбокото осъзнаване за благодарност. Това също се тренира. Много съм благодарна на фантастичната оперна прима, световно известната Александрина Пендачанска, която ми помогна да създам вибрационната честота за тази медитация, така наистина човек да може да изпита благодарността пълнокръвно, не като мислене, а като усещане, като чувство. Благодарността не е мисъл и не е дума в устата ни. Тя е чувство. Тя е да почувстваме всичко това, за което сме благодарни. И това наистина е нещо много важно. Ще сложа линкче за всички неща, за които ти разказвам отдолу под описанието в YouTube в това видео. Чудото на благодарността в действие е една фантастична медитация. И тук е мястото да ти кажа нещо изключително важно и фундаментално. Всяко нещо, което не ценим, всяко нещо, което не благославяме, всяко нещо, което не осъзнаваме, че имаме, ние го губим. Това е енергията. Това е вибрационната честота. Това е един от законите на Вселената. Всичко, за което не си благодарен, всичко, което приемаш за даденост, ти просто го изгубваш и то просто ти се изнизва измежду пръстите и изтича между тях. И ако се върнеш назад в живота си и се замислиш за нещата, които си изгубил в живота си, ще осъзнаеш, че това са неща, които ти не си ценял достатъчно и не си бил благодарен за тях достатъчно. Ето тази медитация, чудото на благодарността в действие. Действието е преживяването на благодарността. Ще направи истински огромни чудеса и една огромна крачка за теб по твоя път. Всяко нещо, за което не си благодарен, всяко нещо, което приемаш за даденост, рано или късно то ще си тръгне от живота ти. Това е много важно за всеки един човек да го осъзнае. Обаче аз продължавам натам. Шестото много важно нещо. От моя бленд от стъпки, формула за щастлив и удовлетворен начин на живот, това е живот в радост. Живот в радост е нещо, за което си отговорен единствено и само ти. Живот в радост означава да си създаваме малки приятности в ежедневието. Ето това цвете, което съм си сложила. Сега отново много хора ще кажат, живота в радост е непременно някакви много скъпи, много трудно достъпни неща, обаче не е така. Аз съм един от хората, който умее да си създава малки, уникални удоволствия в моето ежедневие. Аз във всеки един мой ден изпитвам невероятни, множество малки радости. Ще си сложа едно хубаво цвете в косите. Ще си облека нещо, което ще ми даде радост и настроение. Нещо, което за мен ще го направя. Много често хората се обличат заради другите, за да се харесат на другите. Аз съм човек, който обожавам спрямо начина, по който се чувствам, да си облека цвят или нещо, което си обичам, което на мен ще ми донесе радост, на мен ще ми внесе слънчевост и затова винаги в нашите видеа аз искам това, което виждаш, когато гледаш видеото, да бъде приятно и за сетивата, защото знам колко е важно да храниш сетивата си с радост. Не е нужно много, за да си създадеш удоволствие.
Ето, например, като ритуално си направиш твоето кафенце, да си го изпиеш в моята компания, обаче да го направиш с осъзнаването: сега ще си доставя радост, сега ще науча нещо ново и приятно, сега ще направя нещо много хубаво за себе си. От една страна ще си дам малко време да седне и да си почина, от друга страна ще поканя Миленка в моят дом, от трета страна ще гледам едно видео, което със сигурност ще ме научи на нови неща, ще ми насочи вниманието към нови неща, това ще ме разшири, това ще ме накара, учейки нови неща, ще ми даде едно приятно чувство на удовлетворение. И така с един момент съчетавам много полезни и приятни неща. Аз съм човек, който обожавам чаепиенето и свещенодействието през чаепиенето, и всеки ден намирам време, дори ако нямам време през целия ден, вечер преди лягане си правя един любим чай, като си правя много мъничко. Аз обожавам нашите билки и не само, разбира се, но вечер обикновено си правя билки, които много често аз сама съм си набрала, и си го правя с ритуална наслада, че ще направя нещо за моята лична радост. Правя си малко чай, отпивам си го на няколко глътки и си доставям удоволствие. Аз, когато влизам да си взема душ, не влизам да си взема душ, защото това е част от нещата, които трябва да направя. Аз го правя с наслада. Аз чувствам как водата тече върху мен като един водопад от светлина, как отмива нещата, които съм натрупала, да кажем, през изминалия ден. И това аз го превръщам от едно рутинно действие в удоволствие. Всеки път, когато отивам да медитирам, аз го правя и знам, че това е нещо, което ще внесе наслада, спокойствие, центрираност, радост в моя живот. Когато си правя разходка, когато решавам да уча нещо, когато решавам да направя нещо мъничко за себе си, винаги го правя с ритуалната наслада, че сега ще направя нещо добро за себе си. Струва си, прекрасно и слънчево същество, да те замисля и да те насоча именно в тази посока. Да си помислиш за думичките радост, наслада, забавление. Имаш ли неща във всеки един твой ден, макар им съвсем мънички, които да чувстваш, че са неща, които на тебе лично, на душичка, носят радост, наслада, забавление? Аз съм споделяла неведнъж, че много често започвам моя ден имам си един плейлист с много готини парчета, които на мен ми вибрират, и сутрин с моето семейство много често си пускаме някое готино парче и си го изтанцуваме. И по този начин, ето, това е едно забавление, радост, което е буквално за 2-3 минутки, с което, например, аз наливам началото на деня си и то ми носи изключително удоволствие. Малките неща правят голямата работа. Малките неща, и то когато ги правим с отношение към себе си, правят голямата работа. Аз не пия вода просто защото трябва да пия вода. Аз се наслаждавам на всяка глътка. Аз не ям храна само защото трябва да оцелее тялото ми. Аз се наслаждавам на всяка хапка. Ето тези малки неща, които ние имаме силата и правото да превърнем в малки удоволствия, в малки радости, в малка грижа към себе си, в малък израз на обичта си към себе си. За тях говоря. Да си погалиш домашния любимец, да си полееш цветята, да седнеш на терасата или прозореца, да подишаш свежест и да си отделиш 10 минутки, за да си изпиеш чая или кафето на спокойствие. Ето за този живот в радост говоря. Радост на ежедневна база. Хората възприемат радостта като това да чакаме да дойде събота и неделя, за да си създадем някакви приятности, или да чакаме да дойде времето на нашата отпуска, за да си създадем приятности. Но създаването на приятност и радост е нещо, което можем да правим с обичайните рутинни неща. И какви са сигналите, които даваш към Вселената, когато си създаваш такива малки наслади и радости? Знаеш ли какво казваш на Вселената по този начин? Казваш и: аз съм стойностен, аз съм ценен, аз съм ценен, аз заслужавам хубави неща да има в моя ден.
Не аз заслужавам само като дойде събота и неделя, или аз заслужавам само когато съм в отпуска, защото обикновено и тогава не се случват така нещата. Аз заслужавам всеки ден малки приятности, малки радости, малки забавления и малки наслади, които да наливат моя ден. Усети ли как завършихме един многокомпонентен бленд в 6 стъпки? Формула за живот в щастие. И това, което ти препоръчвам, запази си някъде това видео. Защото много често, и това е нормално, в потока на дните ни забравяме за тези истински важни неща. Запази си някъде това видео и от време на време си го пускай. И от време на време си припомни. И от време на време се вдъхновявай за важните, истински важните неща, които да направят живота ти смислен, удовлетворяващ и радостен. И така, 6 наистина много ключови стъпки, които сега искам да обобщя. Първата много важна ключова стъпка – фокус към положителното. Това е нещо, което се тренира и се заслужава да тренираш. Втората много важна стъпка – това е умението по-мъничко, но непрекъснато да учим да се себеразширяваме и да се развиваме. Третата изключително важна стъпка – това е гъвкави стави, здрава мускулатура, разбира се, нали, не е някаква супер здрава, но гъвкави стави и тяло, което да бъде с добър тонус. Четвъртата много важна стъпка – избора. Това отново е избор на хубава, свежа, жива храна. Петата много важна стъпка – това е благодарността. Да не приемаме нищо хубаво, което имаме в живота си и което сме постигнали, за даденост. Шестата много важна стъпка – това е живот в радост или умението да създаваш за теб малки удоволствия, малки радости, малки наслади на ежедневна база. А сега обръщам камерата, за да те заредя с малко повече радост, с красиви гледки, защото вярвам, че всеки път, когато гледаш нещо приятно, всъщност ти все едно го преживяваш, все едно си тук с мен и аз точно това искам да направиш. Представи си, че си тук ти и че през тази камера гледаш ти през твоите очи. Знаеш ли, аз съм човек, който пътува много, пътувам с цел да събирам знанията, мъдростта, практиките на всички народи, защото във всяка една култура, във всяка една древна цивилизация и съвременна има много ключови малки неща, които могат да бъдат научени и аз не искам просто едно нещо, което да ме ограничава и да ми налага таван. Аз искам да изследвам цялостната култура и от нея да взема есенцията на най-доброто. Пътувайки, аз изследвам, уча. След което, разбира се, всичко това го правя, за да мога да предавам своите знания нататък. Но аз пътувам толкова много и моят вкус към пътешествията започна с това, че аз обожавам, когато чуя, че някой е бил някъде, че някой е изследвал нещо, аз обожавам да слушам, да гледам, да разпитвам, да искам някой да ми разказва за това място. И съм забелязала, че хората, които не пътуват много, които нямат възможност да пътуват много, те всъщност и не обичат да питат, не обичат някой да им разказва. И това, защото когато ти слушаш това, което аз винаги правя, аз обожавам да гледам предавания, да слушам разкази на мои близки приятели и не толкова близки хора, да слушам, да гледам, да чета статии за пътешествия. Когато аз правя това, какъв сигнал аз давам към Вселената? Аз си казвам, искам и от това да си взема за мен в моя живот. Първото нещо е точно това. Да се настроиш на честотата, на вибрацията на това, което искаш да поканиш в твоя живот. И аз вярвам, че когато ти показвам нещо красиво от нещата, които аз преживявам, когато споделям с теб част от красотата, която има в моя живот, всъщност правя така, че ти помагам да повишиш своите вибрации и много по-лесно да си представиш и да поискаш хубави неща да дойдат и в твоя живот. Обръщам камерата, а ти идвай с мен, ако разбира се това ти е приятно. Ако си от хората, които не обичат тези разкази, значи може би точно до тук
можеш да оставиш това видео и да се вземеш с тези 6 точки, с тази формула от 6 стъпки за щастие и живот в радост и наистина удовлетвореност. Идвай сега с мен. И така вече излизаме извън къщата. Изключително свежо е всичко в момента и птичките пеят. Надявам се всичко това да може да се чува и да се усеща. Сега тръгваме малко на разходка из мястото. Искам да видиш ето тези фантастични бамбуци. Има ги в изобилие. Гъсти, прекрасни. А сега ще те заведа при едно любимо мое дърво, покрай което преминавам всяка сутрин. Ето го. Много е впечатляваща неговата корона. Всъщност тук има едно основно дърво, което е и отгоре това, което е овито около него. И те живеят в симбиоза. Много харесвам това дърво и всяка сутрин, когато минавам покрай него, много му се радвам. Разбира се, огромни дървета франджипани. И ето това прекрасно дърво. Не знам дали се вижда как тези въздушни корени отгоре вървят. Ето ги. Като една истинска райска градина. В самия резорт има много такива дървета. Ето пак тези въздушни корени, за които ти разказвах. Това са така наречените banyan trees. Ето тук има също едно такова. Пада благословия. И това е всъщност и името на резорта, Banyan Tree. Смята се, че това е свещеното дърво, под което Буда е получил просветление, и затова на изток и в източната култура това дърво се счита за изключително специално и много почитано. В средата на резорта има река и отсреща това също е част от него. Както виждаш, архитекта така е направил самите къщи, че ето го това Banyan Tree, ето там в дъното също, ето тук и ето тук също.
Всичко така е ситуирано, че наистина човек да има усещане за връзка с природата. Morning! Ето тук също виждаме едно огромно такова банян три дърво. Morning! Намасте! Културата на будизма, културата тук в Тайланд предполага изключително уважение към личността на всеки един човек и затова винаги хората поздравяват и се поздравяват с длани докоснати пред сърцето. Има колелета навсякъде, разбира се, така че хората могат да се придвижват с колело, защото самото място наистина е с огромна площ. Могат да се придвижват и с тези малки бъгита. А сега ще минем в предната част и отново ще видим тези банян три дървета, въздушни корени, ето ги там. Сега искам да те заведа при водните лилии. Ето го това дърво с неговите въздушни корени и езеро. Даже ето тук има цъфнали отворени водни лилии. Супер свежи и прекрасни. Има различни видове и затова ще се опитам. Ето това, например, е друг цвят. Ето този. И сега ще те заведа при една много красива, която виждам, че е цъфнала. Само че ще отидем в предната част. Много е красиво. Знаеш, че лотоса е символ на... И ние много сме говорили и ще говорим за лотоса. Ето за този лотос исках да ти покажа и да те доведа тук. Ето колко е красив той. Някъде също така видях бял. Ето сега ще отидем и при него. Та, лотоса също се счита за изключително свещено цвете с невероятна символика, защото той полага началото си, полага своите корени буквално от блатото. Ето може да видиш, буквално от калта произхожда, от калта проистичат неговите корени. Обаче той е имал силата и е дръзнал да излезе над водата, да преодолее калта и да покаже
най-красивата част от себе си. Ето я. И всичко това се случва буквално над водата. И тези капчици красиви, както са в момента върху листата на водните лилии, наистина това, което се вижда, е една възхитителна гледка. Малко красиво езеро с водни лилии. Ето тук тези фенери. Вечерно време се запалва огън и е изключително красиво осветено цялото това нещо. Ето сега, сега ще ни сложат един от... Това е нещо, с което посрещат всеки гост. Живи цветя, жасмин, орхидеи, направени в много красив нанис и наистина това е нещо, което пухае по изключителен начин. Сега е време за закуска. Което касна тук близо до нас. Колко хубав знак. Ето го. Ето го. Погледнем цялата картина от друга гледна точка, защото отиваме на разходка точно по тази река, която ти показах преди малко. Това ми напомня за онази разходка от Япония, който е гледал това видео по река Тояма, в град Тояма по-точно, където се разхождахме по една река с цъфнали вишни и цялата река долу беше посипана с вишневи листенца. И сега отново сме на река. Толкова е приятен този звук на водата, така успокояващо и релаксиращо действа. И сега ще минем под мост.
това можеше. От което сега минахме. И продължаваме още натам. Ето всичко това са франгипани. Любимото ми цвете, което обожавам да имам в косите си. Ето колко големи франгипани дървета. Такова корабче. Вятъра, който полъхва, е толкова приятен. А ти сега ще видиш водни лилии. Водни лилии, за които с теб много си говорим. Ето ги отново излезли над водата, тръзнали да променят своето място. Фантастично! Тук вече отиваме към морето. Ех, че красота! Много съм щастлива да споделя това преживяване. Много съм щастлива, ако в момента си представяш, че си тук с мен, защото отново ще ти напомня, че мозъка може да преживее като абсолютна истина всяко едно такова преживяване. Той не прави разлика между реално и както в случая ти гледаш.
И ако наистина успееш да си представиш, че си тук с мен, това преживяване за твоят ум ще бъде абсолютно реално и истинско. И съм уверена, че след края на тази разходка ще се чувстваш изключително релаксиран, освежен и като че ли си отмахнал много грижи. Поне за малко вярвам, че ще ти помогна да се откъснеш от всички неща, с които се справяш в момента. Всеки един от нас в различни периоди от живота си се справя с различни неща. И понякога такива малки, красиви преживявания, защото това би могло да го преживееш като една истинска медитация. Наистина ще ти помогне да се освежиш и да се почувстваш много добре. Особено този звук на водата, който имаме в момента. Вярвам, че се чува добре. Сега се връщаме обратно в нашия резорт. Аз след малко ще те водя на още едно много приятно и релаксиращо пътешествие заедно с мен. Сега се връщаме там, откъдето тръгна нашето приключение. Обожавам този шум на листа, нежно полюшвани от вятъра. Бамбуци. Ето това е местенцето, където когато вали дъжд, това е едно място за релакс. Любимото ми франчипани. Влизаме вътре малко. Ето това е буквално мястото, откъдето започна нашето приключение. Тази картина е доста голяма. Тя е рисувана на ръка с завидни детайли в нея. Буквално всяко цветенце, всяка дреха е до най-малкия детайл изпипана. Невероятно красиво изкуство. И сега е време за още едно релаксиращо приключение. Знам, че и вярвам, че чуваш водата и музиката на листата, на бамбуците, палмите и дърветата.
Ето това бълбукане, което виждаш в момента. Много е вероятно да си го чувал по време на видеото, което направих преди малко. И разбира се, любимите ми инсенси, етерични масла. Те са много характерни за това място, Банян Три. Инсенса се прави специално за тях. Вярвам, че чувстваш допира на водата до тялото ти. Можеш да го почувстваш все едно наистина си тук в момента. Да релаксираш. Звука на водата наистина се усеща много релаксиращ, успокояващ. Като че ли тя има силата да изчиства стреса, напрежението. Много вярвам, че заредих сетивата ти с красота. Много вярвам, че наситих усещанията ти с хармония. Нещо, на което и съм посветила живота си, да ти помагам как да го правиш, как да го осъзнаваш с нашите семинари, онлайн йога, медитации и всички прекрасни неща, които ни предстоят да правим заедно. Аз ти желая един много вълшебен, хармоничен ден и вярвам, че помогнах за тази хармония. А сега усмихни сърцето си, почувствай как в очите ти изгрява слънцето, в сърцето ти топлинката и те урисвам да имаш един хармоничен, красив и магичен ден. Прегръщам те и до скоро!